Навън е студено, а киселото зеле вече е готово. По този повод ви показвам една зимна, типично българска рецепта за кисело зеле с свинсков гювеч. Ще ви трябва един голям стрък прас, който нарязваме на ситно, и няколко слайса бекон. Започваме като на дъното на глинения съд, изсипваме киселото зеле и отгоре поръсваме нарязания прас лук. Слагаме около една супена лъжица олио, червен пипер и част от бекона. Този път избрах да сложа пушени свински ребра, които подреждам върху продуктите. Отгоре слагам една подкова телешки суджук и повтарям същия ред още веднъж. Както може би знаете, с свинското и киселото зеле много си ходи свинска мас, затова накрая завърших с около лъжица и половина свинска мас. Гювечът се слага в студена фурна и се пече на 200 градуса около 2 часа. Вкъщи вече се носят изключително вкусни аромати. Нямам търпение да го хапнем. А вие обичате ли кисело зеле?